Добър вечер, казвам на цялата църква. Добре сте дошли в молитвения дом. Началото ще открием пролетна съботна молитвена седмица с молитвата на сестра Божидара Данчева. Заповядай. Господи Исусе, изтика моя грешен и достоен глас към Теб, да Ти благодаря, че църквата Ти е пълна. Господи, моля Ти се, нека да жадуваме винаги за Твоята църква. Нека, Господи, да Те обичаме истински от все сърце и душа и да желаем, Господи, да дойдем тук в Твоят молитвен дом, да общуваме, Господи, да проповядваме Твоето Слово. Ти го заслужаваш, Господи. Моля Те сега, Ти знаеш всеки един, който е застанал тук, с какви мисли, с какви проблеми е дошъл. Моля Те, Господи, чуй на всеки един молитвите. Моля Те, Господи, нека да си тръгнем облегчени, Господи, да си тръгнем с вяра и надежда в Теб. Моля Те, благослови всеки един, благослови Ти часът, Господи, да премине както подобава пред Теб и да си вземем нужните поуки. Бъди благословен. Амин. Ще чуем една песен. Thank you.
мен, ден спасителен за мен и радост за светите. Знам, че идва Твоя ден, славен и единствен, ден спасителен за мен и радост за светите. Ти си моя Бог, Исусе, ти си моята сила. Стоя пред Теб на колене, душата си излива. Ти си моя Бог, Исусе, ти си моята сила. Стоя пред Теб на колене, душата си излива. Всеки път, когато човек застава пред Божието присъствие, няма въздух. Каквото и да си казваме, тук заставаш, защото заставаш пред Божието присъствие. И това, което знаеш, го губиш. Но с милостта на Бога и с помощта на Святия Дух, това, което Бог е, иска да ни каже, заедно с вас ще го размишляваме. Отново, поредната седмица, ден от пролетна молитвена седмица. Бог обещава в пролетна молитвена седмица нещо. Какво обещал? Благодаря ти, само Велко ли знае? Ще излее своя Божи дух на всяка твар. Заглавието на четивото мирът. Когато има възможно да чета този пасаж от мира, намерих вътре себе си. Си казах, Господи, та как е възможно аз да чета за мирът? Но заедно с вас искам първо да обърнем внимание този мир, къде се е разрушил и къде имаше този мир. Бог създаде всичко твърде съвършен свят. Един мир, където умът ти не може да разсъждава. Всичко съвършено. Бог създаде планетата ни Земя съвършена. Един спокоен мир, съвършена хармония, за която днес ние нямаме представа какво представлява хармония. Нямаме представа какво представлява мир. Но там го имаше. Мирът, което Бог създаде и съвършенство в планетата Земя, Бог създаде също и човекът по Божия образ, по Божие подобие. В Битие, първа глава, 27 стих, 28, там Бог ни обяснява как и по какъв начин е създал. И Бог създаде човека по своя образ, по Божия образ го създаде. Мъж и жена ги създаде. Чия образ сме ние? Божия образ. Когато Бог създаде човека, създаде го по Божия образ и Божие подобие. Съвършена хармония, съвършен мир. Какво се случи? Космическият конфликт нанесе щети на тази планета Земя.
За този мир, за който ще говорим заедно с вас, се изгуби. Мирът, който Бог е създал, съвършенството, създал в Едемската градина дом за нашите първи родители, за Адам и Ева. И когато Бог ги постави там, той каза едни хубави думи. Обработвайте земята и я пазете. Нека с вас Битие 2 глава, 15 стих, 16 и 17 с вас да четем заедно. И Господ Бог взе човека и го засели в Едемската градина, за да я обработва и да я пази. От това разбираме, че нещо се е случило, когато зададе тези въпроси за първата двойка, обработвайте земята и я пазете. От какво да я пазиме, Господи? Нали е съвършенство там? Какво се е случило? Пазете я. Господ даде едно предупреждение. Нека да продължаваме още малко с стиховете 16-17. И Господ Бог заповяда на човека, казвайки, от всяко дърво в градината свободно да ядеш, още малко, братчето ми, но от дървото за познаване доброто и злото да не ядеш от него, защото в деня, когато ядеш от него, непременно ще умреш. Тук послушанието не било изпълнено. Когато Бог ги предупреди, че трябва да обработват тази земя, да я пазят и ги предупреди от всяко дърво от градината, свободно може да ядеш, но от дървото за познаване доброто и злото да не ядеш. Но в този момент грехът като натрапник се появи пред тях. И те някак си тук са изпуснали момента да бъдат послушни на Бога. В този миг съвършената земя, съвършената планета, съвършения мир изгуби мирът и съвършенството. И когато Бог търси Адам и задава въпрос, Битие 3 глава, 9 и 10 до 11 стих. Но Господ Бог повика човека и му рече, где си? А той рече, чу гласа ти в градината и уплаших се, защото съм гол и се скрих. А Бог му рече, кой ти каза, че си гол? Да не би да си ял от дървото, от което ти заповядах, да не ядеш? Бог дава една пропоръка на всички, още на нашите първи родители. Заповядвам ви от всяко дърво градината да ядете, но дървото за познаване доброто и злото да не пипате. Съвършена планета, съвършен мир, космическия конфликт се нанесе в тази планета и няма мир и няма съвършенство. Всичко това е принесено днес при нас. Днес няма семейството мир. Това семейство, което заживяха в Едемската градина, били са изгонени. Те нямат мир.
Мирът вече при тях не съществува. Съвършенство вече при тях не съществува. И Господ каза, началото, че всяка семеносна трава ще им бъде за храна. Нали? Но по-надолу казва, че земята вече била проклета и ще им ражда какво? Тръни и бодли. Днес житейските проблеми са нашите тръни и бодли. Земята, която в момента ние трябва да пазим, защото Господна е земята, ние не я пазим. Ние нямаме вече мир. Мирът си изгуби с твоя Бог. Мирът си изгуби в семейството. Мирът си изгуби между хората. Днес никой няма мир с своя съсед, с своето семейство, с брат си, с сестра си. Нямат мир. Ще задам един въпрос. Днес всеки един от нас, защо идваме тук? За да намерим мир. Защото тук идва всеки един в една спокойна тишина, помолва се и душата му е в мир. Няма да забравя пасторите, които бяха тук, 50-ците, какво голямо впечатление направи на тях? Тишината, смирението. Ние всички идваме, защото се нуждаем от този мир. Нуждаеме се от това спокойствие. Един час ще бъде, но тук душата ти се храни при Бога. И излизаш навън и казваш, благодаря ти, Господи, защото съм бил в твоето присъствие. Мирът, който Бог ти дал, вече е изгубен. Няма мир. Дали всички се задаваме въпрос за това нещо? Най-богатият човек на света. Всичко има. Но мирът го няма. Коли, пари, къщи. Но няма го мирът. Сяда и мисли за пари. Ляга и мисли за пари. Няма сън. Но ние идваме тук, защото искаме мир и си прибираме и си лягаме спокойно, защото нашия Бог е над нас и ни дава едно спокойствие и ни дава мирът, за което днес всеки един има нужда от този мир. Ще дам възможност на първия четец да ни чете сестра Юлия Пашева, след което ще коментираме. Заповядай, сестрички. Крехък мир. Роден съм малко след края на войната. Това значи, че съм родена в мир. Но също така означава, че съм родена в следвоенно общество. Сред изобилието от негативни последици от войната, осъзнаването, че родителите ми са се срещнали заради нея, е една положителна косвена последица, която ме радва. Все пак отрицателните последици от войната остават не само в родината ми, но и по целия свят. Фактът, че вероятно се питате точно сега за коя война говори тя, просто показва как мирът, или по-точно световният мир, често е по-скоро добро пожелание, желание отколкото реалност. Има една история за началото на югославските войни през 90-те години, която много хора споделят и тя винаги ме натъжавала. Това е история за началото, за определящите моменти, които накараха семейството, приятелите, съседите и съучениците да станат непознати или дори врагове. Много хора трябваше да напуснат домовете си. Някои се върнаха чак след години, докато други така не се върнаха. Тази споделена история винаги ме кара да мисля за това как конфликтът, независимо дали е голям като война или много по-малък, може само в един бърз определящ момент да съсипе връзки толкова силни като семейството и да раздели тяхната история на много погрешни и правилни неща. Човечеството също се озовало от погрешната страна на историята в един бърз ключов момент. За нас днес този конфликт е унаследен. Родени сме много време след началото му,
Но всичко е започнало, когато нашите предци са увредили връзката със своя баща в своя дом в Едемската градина. От този момент нататък те не са можели да продължават да живеят заедно. Връзката им е била прекъсната и те са нямали друг избор, освен да напуснат дома на своя баща. Вместо близки са станали далечни, вместо в градина са живели проклоната земя, страни и будили. По-нататък от Библията разбираме, че семейството ни е било разделено като последица от много по-мащабна война, започна в небето. Но библейската история ни казва, че човешките потомци все още наследяват този конфликт. Отец е направил няколко опита да помогне на ситуацията на земята, като унищожи с огромен потоп злото, което се е развило сред неговите бунтовнически деца, като се е опитал да установи възстановяваща връзка с няколко от тях, надявайки се, че тя ще се разпространи до всички. Чрез определяне на граници на отношенията под формата на закон, така че те да се опитат отново да заживеят в присъствието на един друг. И въпреки, че няколко души са разбрали как отново да се доближат до отец, болшинството от хората са се провалили и продължават да стоят далеч. Във всеки конфликт, онези, които са наранени, знаят, че произнасянето на фразите «Нека просто продължим напред» или «Нека просто отново да правим нещата по-старому» не работят. Болката и стремежът към справедливост остават, а понякога и несправедливите обстоятелства. Често за тези хора е трудно да приемат мира, защото изглежда, че постигането на мир означава, че вековете на болка или несправедливост просто трябва да бъдат заглушени. Но именно това е така, невероятно, в историята на нашия космически конфликт. Той ни учи, че мирът е нещо повече. Пророк Исаия говори за мира по много интересен начин. Тогава правосъдие ще се засели в пустинята и правда ще обитава в плодородното поле. Правдата ще донесе мир и светлината на правдата ще бъде покой и увереност за винаги. Исаия 32 глава 16 и 17 стих. Мирът, към който сме призовани да се придържаме, надхвърля опростената идея за избягване на конфликт. Това е мир, който изисква справедливост и праведност. За евреинът, четящ този текст, тази връзка изобщо не е странна. Думата за мир на еврейски шалом има твърде широко значение. Шалом означава мир, но също така значи хармония, пълнота и просперитет. Това е резултат от един справедлив свят. Думата шалом е и често срещан поздрав. В Новия Завет Павел пише на гръцки, а не на еврейски, но все още използва думата мир, като поздрав в повечето си писма. Обаче той често добавя един елемент. Например, в Галатяни 1 глава 3 стих Павел казва «Благодат и мир да бъде на вас». Веднага след това обяснява какво е направил Исус, за да постигне мира чрез благодата. В Ефесяни 2 глава Павел обяснява това дело на Христос така. Защото Той е нашият мир, който направи двата отдела, едно и събори средната стена, която ги разделяше в едно тяло, да примири и двата с Бога чрез кръста, като уби на Него враждата. И като дойде благовества мир на вас, които бяхте далеч, и мир на тези, които бяха близо, защото чрез Него и едните и другите имаме свой достъп при Отца в един дух. Затова вие не сте вече странници и пришелци, а сте съграждани на светиите и членове на Божието семейство. Ефесяни 2 глава 14, 16 до 19 стих. А сега ще помолят апаратната да ни пуснат да изпееме песента, първия комплект, след което ще се помолим. А? Коя песен? Не ми каза. 79-та. Не ми казаха песента.
Стъпим към молитва. Брат Мартин, брат Стивън и брат Александър Драганов. По реда. Шалом на Твоята църква, Боже. Небесни Татко, благодарим Ти, че се намираме в Твоето присъствие. Амин. Сега Те молим да не ни лишаваш от среща с Теб, чрез Светия Си Дух. Молиме Те, това събиране да бъде в Твое име и Твоя Дух да изпълни всяко място и всеки ъгъл тук. Най-много Те моля, Духът Ти да обитава в сърцата ни и да отключи умовете ни да разберем Твоите дълбоки истини. Ние Ти благодарим, че Ти чрез жертвата на кръста ни примири с Отец и ни даде Своят мир. Благодарим Ти, че Ти не даваш както света дал. Ние заставаме пред Теб с благодарни сърца и Те молим да приемем този дар, мирът Ти, Господи. За всичко моля и прося в Твоето име да бъде Твоята воля за всичко. Амин. Господи святи, благодаря Те, че сме застанали пред Теб. Господи, моля Те, прости ни за всичко, което сме направили. Господи, благодаря Ти за тази молитвена седмица. Благодаря Ти, че всеки път ни дава шанс да се променим. Моля Те, Господи, да гусни ни и ни помогни да сме истински към Теб. Сърцата ни да са отворени само за Теб. Моля Те, Господи, отговори на много хора в тази молитвена седмица. Помогни, Господи, изцели ги от всичко. Остърси душата, моля, Господи. Амин. Създателю, ето аз издигам моя грешен глас към Теб, за Ти благодаря за това, че църквата Ти е препълнена, Създателю. Господи Исусе, тази вечер се говори за мирът. Аз вярвам, че всеки един от нас тази вечер, всеки присъстващ и всеки, който ни чува по интернет пространството, има нужда от това нещо, Господи Исусе. Затова Те моля, щедро да ни подариш мирът, само Ти, който можеш да ни дадеш. Господи, ние имаме нужда от Те по всички белези си личити, че Ти скоро ще се завърнеш. Затова Те моля, Господи Исусе, подготви ни за срещата с Теб. Боже, моля Те от дъното на сърцето си, душата си да бъде слава на Теб и на Твоето триединство. Амин. Амин. Нека седнем. Ще дадем възможност на втория четец, сестра Божидара Данчева, заповядай. Ако разгледаме по-задълбочено този текст, ще видим, че придобиването на мир изисква да разберем не само вината и греха, но и покаянието, което се постига чрез кръста. Тогава това покаяние носи със себе си не само помирение между Бога и Неговия народ, но и покана към хората да се помирят между себе си. И накрая Павел говори за една изненадваща последна стъпка, да станем част от Божието домакинство. Да, това е пътят, който минава през кръста и през изцелението на взаимоотношенията, като с Бога, така и с другите. Въпреки всичко, крайните дестинация мирът изглежда, тук е представен от Павел не само като свят без конфликт, за него мирът е отново да си бъдем у дома, пак да бъдем едно семейство. Исус също говори за това, когато ни призовава да бъдем на този вид мир. Той казва следното: «Блажени миротворците, защото те ще се нарекат Божи синове». Твърде често в посланието на галандяните Павел не изглежда щастлив, тъй като чели се чуди към как могат вярващите в Галатия, след като се предполага, че са излезли от този
космически конфликт, просто да се върнат към заплитане в древните различия помежду си. Древни различия, поставящи пречки помежду им и пълното им чувство за принадлежност. В Галатяни Павел не се опитва да постигне мир между вярващите, като просто избягва проблема. Ако сравните Галатяни с другите му послания, ще откриете, че тук Павел използва много по-суров език. Той прави това, за да им напомня за цената на мира, в който Бог ги е поканил, а след това ни напомня, че сега от тях зависи да приемат тази божествена покана и заедно да живеят в мир. Но как? Павел правил две интересни предложения. Първо той казва на хората да не правят някои опасни неща, които ще ги отдалечат и ще ги върнат в територията на тръни и бодли. Павел нарича тези опасни неща дела на плота. Второ той загатва, че всеки християнин това, онова и предполагаемо обединение семейство на Исус трябва сериозно да се замислят за придобиването на ново хоби – градинарство. Да, в известен смисъл Павел казва, твърде дълго сте живели в земя на тръни и бодли. Но шиповете не са единственият начин, така че трябва да се захванем с градинарство в тази нова земя, където е духът. Отидете и отглеждайте плодовете там. След като разберете, че крайната цел на Бог с постигането на мира е отново да ни направи семейство, захващането с градинарство не изглежда толкова странно. В края на краищата човешкото семейство се е занимавало с това от мига, в който Адам е бил поставен в Едемската градина. Следователно, отглеждането на това, което Павел нарича плод на духа, просто показва, че сме прегърнали всички стъпки за постигането на мира с Бога и с останалата част от нашето семейство. Така че в поверената ни част от Божията градина вече да не растат тръни и бодли. Сега ще растат любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вярност, кротост и себобоздание. В това изучаване ние споделяме някои идеи как да обработваме почва, така че духът да може да произведе този плод в нас. Обаче знаем, че не е лесно. Дори пораждането на тази една част от плода, мира, не е лесно. Може би не всички можем да работим за постигането на мира в големите конфликти и война около нас, но въпреки това сме призовани да бъдем миротворци, даже да е само в нашата лична сфера на влияние. Призовани сме да работим за справедливост и за създаване на пространства за принадлежност. Призовани сме да избягваме конфликта, т.е. да го приканваме така, че тихо да създава неприятности, а да се научим как да предприемем активни стъпки към здравословен мир. Да бъдем миротворци може да е особено трудно, както се окаже от грешната страна на историята или дори от грешната страна на дадена случка. Това лесно би могло да се случи, когато самите ние правим нещо отблъскващо. Хората около нас, но може да се окаже от грешната страна на историята, само защото сме наследили ситуация, в която сме противници заради нещо, направено от други хора преди нас. Да сме миротворци в такава позиция може да се окаже доста трудно. Това изисква от нас да се вслушаме в причините, поради които други хора са били отблъснати далеч от нас. Да признаем каква е грешката ни и да открием как бихме могли да работим за справедливост и помирение. Но ние не сме сами в това. Нашият Отец все още създава
съдейства за мир, започвайки от градината на нашите сърца и нашето семейство на вярата е призовано да прави същото. Направи ми впечатление много първият четец, когато започва да чете, ако сте обърнали внимание, през 90-те години, тези, които сме по-рано родени, помниме войната в Югославия. Хората са били уплашени, избягаха от домовете си, нямат мир. Днес много хора още тук са в България и по други държави, които не са се върнали в домовете си. Нещо това да ни говори за Украина. Нямат мир. Много хора са напуснали домовете си от този конфликт и живеят без дом. Не могат да се върнат. Земетресението в Турция. Хора буквално са изгубили домовете си. Семействата. Няма го този мир. Този космически конфликт нанесе щети на планетата Земя. Днес много семейства нямат мир. Във всяко едно семейство има проблеми. Във всяко едно семейство. А и то се шири по Божия народ. Божия народ трябва да бъде народ, който да представлява Христос, че има Божия мир. Но Божия народ, мирът го няма. Защото ние си го създаваме този проблем. Защото Бог ни предупреди как и по какъв начин ние да бъдем миротворци. Много братя сме били тук в Вало, сме били в Израел. Тази дума няма да забравя как се поздравляват. Ние виждаме се по центъра и се разминаваме като пътни знаци. Християни ли сме? Поздравляваме ли се? Поне едно здравение си казва. Мирът го няма. А Бог казва, че еврейският народ се поздравляват. Тази дума мир означава хармония. Шалом. Да се прегръщаш. Да го целуваш. Ама твой мир тук го няма. Как да го прегръщаш? Как да го целуваш, като нямаш мир? Защото имаш конфликт с твоя брат, с твоя сестра, с твоя съсед, с твоите братия. Говорим, че сме хора на вяра. Говорим, че Божия дух е в сърцата ни. Ами аз така си исках, Господи, когато Божия дух е вътре, то следователно трябва да има мир. Ако Божия дух е вътре в теб, ти трябва да има мир в теб, да има съвършенство, да показваш, че Христос е в теб. Но тук нещо пропускаме. Господ казва, ще изпращам утешителя. Той ще ви научи, ще ви напътства как и по какъв начин да му служиме. За да достигнем мирът, трябва някъде да започнем. Нека да отваряме библиите си и от апарата да ни помагат. Матей 3 глава, 8 стих. Матей 3 глава, 8 стих. Затова принасяйте плодове достойни за покаяние. Какви плодове трябва да принасяме? Достойни за покаяние. Трябва да започваме от покаяние. Когато един човек се покае за всичко, което върши, мирът в него идва. Започва да балансира нещата, защото той се покаява от това, което извърши.
да си признаеме често. Когато нещо правиме и някой идва да ни го казва, ние се сърдиме. Защото ни казва истината. Абе, той ти казва, за да можеш да имаш помирение. Но ние не искаме. Започваме да бушуваме. Не, не съм съгласен. Нямаш мир. Не приемеш изобличение. Трябва да има покаяние. Следователно от покаянието започва да има и мир. В Матей 5 глава 8 стих. Блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Как да съм, Господи, чист по сърце? Когато в мен няма мир, как да съм, Господи, чист по сърце, когато аз непрекъснато ругая моите брати и сестри, когато непрекъснато говоря против тях? Как, Господи? Как да стане това? Ами, Симеоне, допускай Божия дух да те промени. Няма да забравя. По Фейсбук видях една сестричка как се изразява. Често пъти ние заповядваме Святия Дух да дойде върху нас. Да дойде да не промени. А дали си казваме, Господи, ако съм здобил Твоето благоволение, нека Твоя Святия Дух да ме промени и използваме така, както угодно пред Теб. Аз съм никой и нищо не може да правя аз. Но желая да има промяна в мен. За да имам този мир, за което говориме. В Колосяно, 3 глава, 15 стих. И нека царува в сърцата ви Христовия мир, за което бяхте призовани в едно тяло и бъдете благодарни. За какво сме благодарни? Ние сме благодарни само когато, Господи, помогни ми, имам нужда от работа, имам нужда от пари, имам нужда дър-дър. Дама, Господи, дай ми мир. Останалото, Господи, ти знаеш, че аз имам нужда. Благодарим ли за това? Трябва всеки един да си задава въпроси, да мисли как и по какъв начин заставаме и колко време искаме от Господ едно голямо благодаря да кажа за това, че съм жив и здрав, за това, че дишам въздух, за това, че имам мир, че няма война, че живея спокойно, ям три пъти на ден. Трябва да го мислиме. Да искаме, Господи, ако до сега нямах този мир, помогни ми и научи ме как и по какъв начин аз да се покаявам. Научи ме как да те следвам, Господи. Имам нужда от този мир. Имам нужда семейството ми да бъде спокойно. Много години. Семейства днес са разделени, за което няма мир. Понеже са излязали от тук, от църквата и не можаха да намерят правилния път. Включително бях и аз. Благодаря на моя Бог, че ме върна отново тук. Къде да намерим мир, ако не при Бога? Някой да се дигне ръката, че има някъде на друго място по-хубав мир от Бога. Къде да намеря? Няма да намеря мир. Тук при Бога ще намеря мир. Защото тук при Бога може да намеря мир. На друго място няма как.
Филипяно 4 глава, 9 стих. Това, което сте научили и приели и чули и видели в мен, не го вършете. И Бог на мира ще бъде с вас. Някои сме от 20, от 30, от 50 години. Много неща сме знаели за Бога, но не сме показали мирът. Но не сме показали, че Христос живее в нас. Че нямаме го този мир. Явно не сме научили това, което Бог ни каза. Явно сега трябва да казваме: Господи, моля те, помогни това, което чета, да го науча, да го приема и да го показвам. Не може да сме при Бога, да нямаме мир. Не го приемам. Нещо има в мен. Не мога да съм при Бога, да се моля и да нямам мир. Господи, вече аз знам истината. Знам, че дяволът непрекъснато, като рикаеш лъв, търси кого да погълне, и аз съм в неговите ръце. Моля те, избави ме. Научи ме. Помогни ми. Искам този мир. Йоан, 14 глава, 27 стих. Мир ви оставям, моя мир ви давам, аз не ви давам, както светът дава, да се не смущава сърцето ви, нито да се боите. В света намираме мирът в парите, в светските неща. Господ казва: аз не давам като света. Аз не ви давам като света. Аз ви давам най-ценното, истинския мир в сърцето, в душата. Имам работа спокойно. Кое е спокойно? Че отивам да се трудя, да се мъча и прибирам се вечерно време и не може да спим, защото ме болят ръцете? Взимаш парите, защото отново си се върнал къде? В тръните и бодлите. Така получаваш парите. Господ казва: с пот на челото ще изкараш прехраната си. На жената казва: ще проумножа какво? Мъката в бременността. Изобщо това не го осъзнаваме. Изобщо не го мислиме. Но това е факт, всичко е факт. Всички сме се запътили към дома, към небесното царство. Защото този свят ще приключи. Но ако тук не се подготвяме да сме смирени, да се покаяваме, да искаме справедливост, да застанем пред Бога, за небето ще ни е трудно. Синът ми, когато работим и когато идват шефовете с петък да плащат, аз съм неспокоен. Как ще взема парите, как ще поправим там момчетата, за да може да няма проблеми. И идват и първата ни дума: какво става? Как ще оправим нещата? Те с агресия, аз с агресия викам, и Денис вика: чакай. Викам: не мога вече, не издържам, че спирам тази работа. Не може. Нали трябва да се оправят нещата? Защото шефа иска да бъдеш неговия роб и няма мир. Заради парите ти си разваляш отношението с всичките. Няма мир. Господ казва: първо потърсете Божието, останалото ще ви се прибави. За да имаш мир в дома, за да имаш мир с твоите братя, за да имаш мир в църквата. Колко е важно мирът за нас, че толкова не искаме да се смирим. Дали осъзнаваме, че това е най-важното нещо в човешкия живот? Всеки казва: няма мир. Има една тема, която са преварвали нещата, която аз бях подготвил. Как да намеря мир?
И това Господ ни даде възможност сега да го обясняваме. Един пастор поканва там да, да, с твоите братия от църковния съвет да обядват и започва да разговарят за Библията, за Словото. Един брат с колата си отвънка остави, мина някой с колело, драскал колата, гледалото и братът излиза отвънка. Едно момиче идва и му казва: отвънка колата ти е мазало. И той излиза и се ядосва. Започва да се разправя. А вечерта той ще говори за благочестие. Братът, който излиза отвънка да се разправя, и вечерта ще говори за благочестие. Какво ще кажеш, Иване? Затова трябва да искаме: Господи, каквото и да се случи в този свят, всичко е суета на суетите, гоня на вятъра. Нищо не печелим от този свят. Остава едно добро отношение с твоя брат, с твоята сестра, с твоето семейство. Нищо повече. Нищо няма да караме. Нито на небето, нито на земята. Всичко става тук и ще бъде всичко унищожено. Дали го осъзнаваме, е въпрос. Приключваме с нашето разсъждение. Ще помолят апаратната с песента 79. Ще пееме комплект, след което ще се помолим. С двама души, след това сестра Юлия ще се помоли. Нека, как се казваш ти, братчето ми? Даниел и брат Даниил. Да. Боже, благи, ето и аз издигам моя грешен глас. Да ти благодаря, татко мой, че сме на поклон пред теб, пред твоето величие. Моля те, Боже, да благословиш тази молитвена седмица. Моля те, Боже, да благословиш всеки един, както сме застанали пред теб. Боже, моля те да ни помогнеш, да ти бъдем верни, да се покорим, Господи, да не те наскърбяваме. Боже, нека тази молитвена седмица да излеем душите си, Господи, за да бъдем подготвени за Твоето скорошно идване. Не съм достоен, но в името на Христа те моля. Амин. Да бъде вечна слава и поклон на теб и на твоето триединство, че си опазил живота и здравето пред цялата година.
И отново сме стигнали живи и здрави пред тази пролетна седмица, Господи. Сега те моля, нека през тази седмица, когато небесата са отворени, Татко, да чуй всяка молба и молитва, Господи. Да има отговори на моите сестри, на моите братия. Татко, мирът, който си ни го обещал, дай го щедо на Твоята църква, Господи мой. Татко, нека в нашите семейства да има мир, радост, дълготърпение и кротост, Господи, до Твоето пришествие. Благослови нашите семейства, нашите близки по сърце. Тези, които не са те приели, нека те приемат час по-скоро за своите спасение в живота. Татко, сега те моля да ни благословиш и да бъде с нас пред цялата вечер в името на Исус. Амин. Господи святи, благодаря Ти за всичко до този момент. Прости ми на мен, която издигам гласът си грешни и недостойна, незаслужаваща Твоето име. Сега те моля, Господи, за всяка душа, която е дошла тук със своите грижи, със своите проблеми. Моля те, Господи, вземи ги в Твоите ръце и ги разреши. Моля те, Исусе, Ти знаеш, че много от тях са болни. Моля те, Исусе, излекувай ги. Моля те, Боже мой, помогни мирът Ти да царува в домовете ни. Помогни, Господи, да занесем това успокоение, което идва от Теб по нашите домове. Пази и закриляй семействата ни, децата ни, внуците ни, правнуците ни. Пази и закриляй, Господи, и семейството на пастора. Моля те, Боже мой, бъди с всички ни. Помогни тези, които все още се бавят, Господи. Ускори крачките им, Господи, да те познаят за свой личен спасител. Моля те, Господи, помогни целия квартал да те приеме. Умолявам те, Господи, да бъде едно небесно кътче тук в квартала. Моля те, Боже мой, бъди с всички семейства, да бъде волята Ти за всичко. В името на Исус се помолих. Амин.